Сега при нас е Камен Караянев, който е водач на листата на ВМРО от гражданската квота в 29-ти МИР Хасково. Здравейте! Здравейте! Благодаря, че дойдохте чак до тук от Хасково. Донесохте ни много книги. История на Македоно-Одринското опълчение. Разорението на тракийските българи през 13-та година. Страхотни архивни сборници, български народни песни от източна и западна Тракия. Кажете сега за тези книги, колко много труд стои отзад и какво правите с тях? Труда се изразява в това да открием тези книги и идеята е на нашето сдружение, то е независимо тракийско сдружение Доган Хисар. Идеята се породи съвместно с приятелите от фондация ВМРО. Решихме и започнахме една кампания «Спаси, съхрани и разпространи книга». Направихме фототипни издания на тези три книги. И тези книги ще бъдат, целта на кампанията е да достигнат до 100 български читалища и библиотеки. Те са много хубави, те са истински стари книги, които са направени, както едно време ние казвахме, на циклостил, буквално снимани. Ето български народни песни, вътре има нотите и думичките, както си е било едно време. Това е на Васил Стоин от 1936 година книгата, която ние закупихме за 650 лева от антиквари, много рядко издание. И просто набрахме средства и с помощта на фондация ВМРО направихме копията и от днес те ще пътуват за 100 български читалища и библиотеки. Всъщност идеята е стари български книги да се възстановяват, да се издават отново и да се дават на читалищата. Сега да ви попитам за вашата кампания в Хасково, как върви? Кампанията на ВМРО върви добре, въпреки натиска, който се оказва върху хората в региона. Положението мога да кажа, че меко казано е страшно. Има голям натиск. От кого? Хората са много притеснени. Натиска е от кандидат президентските двойки, от господин Радев, от кандидат президентската двойка на ГЕРБ. Имаме едни опасения, нали, самите хора с нощи в 1 часа сме правили срещи вечерта по тайно с Кришно, като стари комити и войводи, защото хората ги е страх. Притесняват се, че вотът е контролиран. Новото, което с нощи ни обясниха, че за едната президентска двойка са дадени инструкции за президента да се гласува с дясната ръка. Машината. На машината, да, за да могат наблюдателите от различните партии наблюдават. С дясната Що ръка. Що си дигнеш дясната ръка, да, и гласуваш с за нея? Президент първо. Това означава, нали, кого подкрепеш, а с лявата определен пръст се показва за коя от партиите ще гласуваш. Просто контролиран вот и затова призовавам нашите съратници и нашите наблюдатели да бъдат внимателни, ако забележат нещо подобно, нали, просто да се намесят в изборния процес. Добре, но това е шокиращо, защото, нали, до сега контролирания вод, който беше все едно по какъв начин контролиран, дали купен или някакви други влияния се оказват върху избирателите, затова въведоха машините, за да не може да се контролира. Ами ето, с нощите са го измислили, с нощите ние това го разбрахме, защото едната президентска двойка е подкрепена от много партии. И затова се показва с лявата ръка, примерно с показалеца е за една партия, ако си случайно, нали, със средния пръст е за друга партия, и по този начин самите наблюдатели от партиите знаят кой е гласувал за тях. Добре, но нали тези новите партии и кандидат-президентите, всичките бяха против контролиран, купен вот? Нали за това се борят? Нали за това са МВР акциите? Ами, те за това се казват и Господин за един ден, български игрален филм. Пред хората се, пред обществеността правят едно, иначе съвсем друго. Също мога да кажа, примерно, направихме един протест в едно харманлийско село. Хората са си заплатили дървата за зимата още март месец. Те до тази събота не бяха получили дървата си. А зимата вече
на вратата. Но това е умишлено също. Това е умишлено, за да знаят за кого да гласуват. И ние направихме протест, блокирахме движението, поставихме ултиматум на община Харманли, защото дружеството горското е общинско. Поставихме им ултиматум и всъщност започнаха извозването поетапно, но пак избирателно. Но все пак това е един контролиран вод. Да знаете, да внимавате за кой ще гласувате, защото сега ще получите дърва, ама за следващата зима това няма да стане. И хората изпитват страх. Все пак и Хасково известен. Имаме кандидат-депутати, които получават рекордни преференции. Мога да кажа, че са, нали, неизвестни, но те бият цялата страна. Имаме кандидат-депутати с над 10 000 преференции, което говори за една манипулация. Не мога да твърда дали е купен, манипулиране. Вот. Да, или по лобистки начин. Лобистки, да, чисто. Да. Добре, аз останах с впечатление. Ние въобще тук в София смятаме, че щом се водят тези акции на МВР публично, изплашени са ромските барони, не ходят вече да купуват цигански гласове. Как е при вас с ромите? За съжаление, не само ромските гласове се купуват. Купуват се много български. От страх мога да дам един пример. Община Маджарово, която, нали, известна за тракийските наследници много, нали, с печалните събития 13-та година там, тя е под контрола на Движението за права и свободи. И хората там, има все още тракийски беженци, които, нали, се виждаме и казват: Камене, всеки знае за кого ще гласува. Наблюдават ни и някой, ако посмее, нали, от това, което му е казано да гласува, ще си има проблеми в последствие. Хората са зависими в едно малко населено място. Всичко зависи от администрацията. Да, но ако са машини, нали, нямало начин да се разбере как гласуват? Не се разбира, но за това са наблюдателите от различните партии, които следят за изборния процес и следят, че техният човек Драган, примерно, показва, видно, това машината се знае горе-долу как е разположението на самата преференция. И той си показва, гласува за президента с тази ръка, продължава напред, следващата страница, която е вече за народни представители. И той, примерно, от партията Хикс, и му е казано: ти ще гласуваш със средния пръст. И той си прави така, почесва си и натиска. Тези отстрани наблюдават това и знаят. Този си е изпълнил горе-долу ангажимента. Но има и друго нещо, което е в малките населени места. Те се познават повече. Ако няма наблюдатели от всичките партии, те се разбират и показват. При нас имаме много населени места, където и населението е предимно от мюсюлмани. И уж да им обяснят и да им покажат как да гласуват, и те си гласуват вместо тях, самите наблюдатели. Оказват съдействие, така нареченото съдействие в кавички, на избирателя. И го ориентира за кого да гласува. Добре, ВМРО как действа в тази обстановка? Ами, много трудно и нашите усилия предимно са насочени за съживяване на структурите на ВМРО в област Хасково, за тяхната активизиране. Опитваме се почти навсякъде да имаме наблюдатели, застъпници, да обясниме на хората, че няма нищо страшно да гласуват и да гласуват предимно за хората, които да прочетат програмите и да изберат тези, които защитават българщината, българското, и тези, които бранят България. Щом се стигна до там бежанците, тракийци да гласуват за ДПС, нещата не са добре. Определено не са добре нещата, но нашата надежда и обещанията на хората, работиме вече в цялата област. От сега ние подготвяме структурите за участие в местните избори. Като идеята е на територията на област Хасково, съвместно с тракийските дружества, наследници на тракийци и македонци, да се явим заедно на местните избори. Подкрепени вече имаме заявки за участие от земеделци, от демократи. Така че от сега започваме трудната борба и за местната власт.
След година и нещо. Много ви благодаря. Желая ви успех. Благодаря и аз. Благодаря и на вас, че бяхте с нас. Ние ще продължим след малко.